За поредна година медодобивната компания в района организира и проведе традиционната си седмица по безопасност и здраве. Стартът бе даден на 14 май от изпълнителния директор Тим Курт, от вице-президента по безопасност и здраве Уве Херфет и Юли Маринов, ръководител здравословни и безопасни условия на труд. За втора поредна година Константин Ковачев представи интересна демонстрация на практически решения за подобряване на мускулно-скелетното здраве. Програмата продължи с практическо занятие за подобряване на знанията и уменията за работа на скеле и спасителни действия при инцидент. Ваня Акгюн от Минно-геоложки университет проведе среща обучение на тема психологически аспекти при извънредна ситуация, когнитивни промени на личността при извънредна ситуация, като припомни и основните правила за безопасно поведение при извънредна ситуация. Седмицата по безопасност и здраве завърши с демонстрация на предпазни ръкавици, нововъведения при защита на ръцете, видове предпазни ръкавици и как да изберем най-подходящите за нашата работа. На организираните срещи бяха раздадени тематични подаръци. Участваха над 180 души. Инициативите бяха отворени за всички служители на медодобивната компания, както и за служители на външни изпълнители, работещи на територията на завода.